Не е хубаво това нещо. Да. Не е хубаво, но така или иначе трябва ли да има такъв надпис на врата в Народния театър? Ами гледайте, със сигурност не е хубаво. Първо искам да знам кой го е написал. Вие проверка не знаете да. Ли сте хубаво? Не, ни най-малко. А смятате ли да назначавам? Не, има си директор там. Аз не назначавам заместник директорите, назначавам проверките вътрешните в театъра. Не, господин да. Вие ще ми кажете кой е. Ако сте сигурни, го потвърдете, да. Нямам контакт, не знам. А смятате, водил ли сте разговор с директора по този случай? Не. Но директорът е пожелал по някакъв начин, вероятно, политическа подкрепа, тъй като трите важни лица са от три различни партийни групи. Там имаме ГЕРБ като главен секретар, имаме Демократична България, Захари, имаме ДПС, той самия малко БКП и БСП. Може би това е удобно, но дали е полезно за театъра, не съм сигурен. Моля? За театъра дали е полезен такъв скандал? Ами гледайте тогава и аз да направя така министерството, да си взема едно ДПС, едно БКП, едно ДБ и малко ПП и нещата ще бъдат чудни. Няма да може да ме мръднете от този пост още 63 години. А как ще коментирате скандала с Руд Колева и това, което е направено на паметника, снимките върху паметника? Не съм запознат. Снимала се е стъпила върху паметника Косница в Перущица. Със сигурност е нещо много грозно, но не съм запознат с това снимане.